пълния анализ на Швеция беше изпратен и националния отбор на България. Сега въпрос дали те са го погледнали, дали са го използвали, не мога да кажа. Но веднага обяснявам разликата в двата мача. Когато започнах да анализирам шведките, най-малкото аз една година преди това бях във Vakifbank и просто знам на какво е способна Хаак. Този състезател изпълнява на тренировка с сервиса 110 км в час на тренировка. Естествено, първо се насочих на там, като веднага спрях. Значи само пуснах да гледам, да стартирам да анализирам реално side-out и нали, контратака, транзишън, само на Хаак, на 5-та минута приключих. Спрях. Просто няма смисъл. И започнах да анализирам изцяло абсолютно целия друг отбор. И започнах да търся закономерности в тяхната игра. И на сайд-аут. И по какъв начин да им развалим абсолютно, нали, да им разрушим цялата игра. И преди да изпрата репорта, се обадих на Вовата по телефона, тъй като те реално бяха в Румъния, и му казах точно това. Към Вова, да знаеш, всичко е готово, но не знам дали ще ме послушаш, но аз ти казвам реално какво е моето мнение. Ако тръгнем да спираме Хаак, нямаме шанс. Целият ни фокус ще падне на Хаак и нямаме шанс да я спреме. Дори да я спреме 1, 2, 3 пъти, тя пак ще направи 25-6 точки. Нямаме шанс. Нека хвърлиме, нека да оставиме, дори без тактика. Нали? Няма, въобще не им казва и какво ще им хващаме. Дай им свобода да импровизират на блок. Състезателките да решат. Дали този път ще хване право, дали този път ще хване диагонал. Тъй като на този състезател тя няма една чиста посока. Тя няма две чисти посоки. В тази ситуация му казах, намерил съм тънки закономерности, които да използваме като най-вече на сайд-аут да разрушим, да намалим процента на ефективност, на висока топка, къде можем да пускаме, къде можем да пласираме топка и съответно ние да сме готови за тяхната висока топка от зона 4, ако те имат, и съответно за всяка една пусната топка. Тъй като се оказа, че предишните два мача срещу Украина, отборът на Швеция прави 13 точки само отпуснати топки срещу Украина. И съответно се подготвихме за техните пуснати топки и изцяло само за център под първо темпо и края в 4. Зона 2, зона 1, свобода. 3-0. 3-0 чисто, без проблем. И тук веднага ти давам обратния пример. Не съм бил на част от щаба на националния отбор на България. Пълният фокус и пълното внимание в този матч е било към Хаак. До край. И мога да ти кажа, че на нашия матч Хаак направи 20, ще изложил над 20 точки, 25 точки за 3 гейма и ние бихме 3-0. Тя направи 23 или 4 точки срещу България и те паднаха 3-2.